ден продължава, уважаеми зрители. Ще си говорим за предизвикателствата, които предстоят на следващите избори. 27 октомври. В петък влизаме в предизборна кампания. Точно за това се заговорихме с професор Милена Стефанова. Защото ме попита как съм. Аз отговорих в момента добре, но започва кампания и трябва да се въоръжим с търпение по отношение на всички онези, които ще се надпреварват за нашето доверие. Здравейте, добре дошли. Добре заварила. Благодаря за поканата. Как сте? Вие? Аз си починах през лятото и от една седмица съм в София и вече съм трудна, както се казва, за разбиране, защото наистина е много неприятно това, което ни се случва. Така или иначе ще трябва да го минем обаче. Въпросът е доколко това е един оздравителен процес. Целият този разпад, който наблюдаваме в някои от политическите субекти, от друга страна тази Централна избирателна комисия, която в момента организира поредните предсрочни избори, поредните, подчертавам, въпросите около машинния вод, въпросите около това дописване в хартиените бюлетини, което наблюдавахме на предишните избори. Изобщо, кои се оформят за вас най-големите предизвикателства в момента към днешна дата за изборите? Значи, по отношение на Централната избирателна комисия, аз не мога да имам бележки. Да, защото... само да посрещнем и госпожа Цветелина Пенева тук в студиото от Обществения съвет към ЦИК, защото леко закъсня, но точно на време. Заповядайте. По отношение на Централната избирателна комисия, аз не мога да имам забележки по простата причина, че те са достатъчно добри професионалисти. И факт, че толкова пъти вече им се налага да упражняват професионализма си, ги прави още по-добри професионалисти. Ама много безкритично сте, да ви кажа, а не е да нямаше ситуации, в които да се поражда такива съмнения за критичност. Решението около заявление за регистрацията на движението за права и свободи. Не е работа на Централната избирателна комисия да решава вътрешно партийни спорове. Централната избирателна комисия е орган... А то имаше юридически казус. Прощавайте, не партиен. Ами то затова си има съдебна институция и всъщност процедурата, която законодателят е заложил, даде гаранцията всъщност да се произнесе някой. Тоест решение да бъде намерено, да не бъде стопиран изборния процес. Централната избирателна комисия нямаше друг изход в тази ситуация, която беше създадена. И аз не мога да ги упреквам за решението, което те взеха. Може би ако аз трябваше да взимам решение, по същия начин бих постъпила. Сега вие ме попитахте обаче за предизвикателството на предстоящите избори и кампанията. Най-голямото, разбира се, което се очертава, е да видим какво се случва с Движението за права и свободи, когато беше даден шанса на практика и на двете му крила да си премерят силите на изборния терен. Това ще очаквам с нетърпение да видя какво ще се случи и как ще провеждат те кампанията помежду си. Тоест там какви сблъсъци биха се предизвикали по време на кампанията. И разбира се, другото, което е любопитното за мен в случая, е след драмите в Българската социалистическа партия, разцепления, обединения, пак някакви разцепления, какво ще се случи там. Казвам го, защото и двете партии са системни партии, български партии, които участват в целия преход тоталитаризъм към демокрация и в крайна сметка за мен е важно какво се случва с такъв тип партии от чисто изследователска гледна точка. А други предизвикателства, разбира се, ще бъдем да видим колко броя партии ще имаме в Народното събрание, партии и коалиции или колко листи ще успеят да се преборят и разбира се най-голямото е с колко ще спадне изборната активност. Да, госпожо Пенева, вашия прочит какъв е? Аз не би била толкова безкритична относно темата за как работи Централната избирателна комисия, включително и по казуса с регистрацията на партиите и коалициите. И ще кажа защо, четейки мотивите на Върховния административен съд, ние забелязваме, че те основно се базират на това, че е подадено електронно заявление в 0 часа и 5 минути. И лично аз имам горчив привкус в устата, защото това означава, че в случая едната коалиция е погазила правилата, които важат за всички останали, но не и за тази коалиция. Финалната топка, която позволява това е Върховния административен съд. Не, за мен проблема е друг. Проблема е, че Централната избирателна... нещата да ги реши съда. Централната избирателна комисия трябваше да създаде ред, по който такива заявления да се приемат и по електронен път. Ред, който е на лице в редица други държавни институции, които съгласно
законите, които въвеждат подаването на електронните съобщения, Централната избирателна комисия е един като оазис, бих казала, на аналоговия свят. Ние живеем в дигитален свят, те живеят в аналогов свят. И именно това е втората ми критика към ЦИК, а именно управлението на машинното гласуване. Защото видяхме, че основната тема до сега беше как ще се регистрират партиите и коалициите за предстоящите избори, а сега темата отива към машинното гласуване и борбата ни този път с хартията, както се оказва напоследък. Рисковете къде са? Машинно гласуване при всички положения ли ще имаме да изчистим този въпрос, защото и той пак се коментираше миналата седмица след изявление на управителя на фирмата доставчик на машините, която всъщност е единствената в момента фирма, която ще участва в обществените поръчки по разни дейности. За мен беше интересно интервюто на управителя на фирмата, да ни казваме името тук, защото сме в ефир, която се занимава с управление на машинното гласуване, защото то беше дадено 1-2 дни преди финализация на преговорите с ЦИК относно цената, която ЦИК, т.е. нашето общество, трябва да плати за използването на машините, това число, както за обслужването им, така и за логистиката. Кое ви беше интересно случай? Цената, която беше оферирана от цяла норма, беше с около 1 милион повече, отколкото цената, която беше определена за обществената поръчка от Централната избирателна комисия. И в края на краищата, онзи ден, разбрахме от съобщенията по медиите и от решението на ЦИК, че е постигнато разбирателство и офертата на фирмата, която се е допусната за договаряне, е намерена с малко над 100 000 лева. Тоест, бихме казали, че ще имаме машинно гласуване, защото приехме условията на единствената фирма, която се явява за пореден път като изпълнител по тези поръчки. И аз затова казвам, че тук има още една вина Централната избирателна комисия, а именно, че не успя да създаде такова звено за управление на електронното гласуване, че да не сме зависими от фирмата доставчик и от фирмата производител на машините на всеки пореден избор. Тук имате ли пресечна точка по темата или според вас ЦИК не е институцията, която създава такова подобно звено, което да елиминира нуждата от фирма извън държавните институции? Сега по принцип целият въпрос с гласуването с устройства, да ги наречем най-общо така, защото дали са машини и дали ще бъдат някакви електронни устройства, не е въпрос, който се решава от Централната избирателна комисия. И аз не съм сигурна тук дали ЦИК са хората, между другото, които Централната избирателна комисия изпълнява това, което законодателят ти е поръчал. И всъщност критиките или бележките или така опитите и от моята събеседничка тук да говорим нещо за Централната избирателна комисия не се отнасят до начина, по който функционира ЦИК, до това какво не би била готова да направи или не го е направила. Ако и е вменено, имаме основание, разбира се, да имаме претенции. Но ако не е вменено на Централната избирателна комисия точно по този начин да се занимава, значи нямаме никакви основания да отправяме критиките си към Централната избирателна комисия. По принцип съм съгласна с критиките за това, че няма процедура за електронно подаване на документи. Въпросът е друг. Централната избирателна комисия дали е административен орган, властови орган ли е? Защото задълженията по електронен път да се изработя и процедура, по която гражданите и всички други правни субекти да могат да отправят своите питания към съответните институции, е въведено в друг закон, не в изборния кодекс. И съответно се питаме по въпроса, някой постави ли ги нещата от тази гледна точка? Дали е възможно Централната избирателна комисия да се разглежда като администрация? Ако тогава това е вярно, тогава Централната избирателна комисия е виновна, че не е изпълнила другия закон. Ако не е вярно обаче, т.е. има една дискусия, която не е проведена на политическо ниво и не е ясно разписано за какво става дума. Още когато бяха направени промените през 2011 година и Централната избирателна комисия се превърна в постоянно действащ орган, още тогава трябваше да стане ясно какво всъщност е тя. Имаме членове с представители на партии, които вече даже ги няма в парламента. Това проблем ли е за вас по отношение на смяната на членовете на ЦИК? Тяхната мандатност, някакъв смисъл при смяна на... То въпреки, че ако тръгнем да сменяме членове на ЦИК на всеки нов парламент, просто не знам какво ще се случи. Аз не мисля, че това е проблем, че в момента в
настояща състав на действаща Централна избирателна комисия. Има представители, които са номинирани от партии, които, или коалиции, които вече ги няма в публичното пространство. Така е, да. Защото идеята на изборния кодекс е, ставайки членове на ЦИК, те да загубят своите партийни пристрастия. Тоест, това за вас не е лошо. А те да бъдат експерти. Като най-важно е присъствие. Точно така. Най-важно е да търсим тяхната изявена експертност. Добре. Ясно е, че Централната избирателна комисия по начина, по който сега се конституира и по което Общественият съвет многократно е изказвал своите предложения да има и не само партиен, но и професионален принцип за назначение. Тоест, примерно, да бъдат 50 на 50 номинирани от партии и 50% номинирани от общественици с така добри, бих казала, изявени качества и интегритет към тези въпроси. Очевидно, този изборен кодекс все още не позволява само партийни номинации. Важно е да търсим какво правят членовете на Централната избирателна комисия. Закона казва, че решенията в ЦИК се взимат с мнозинство от 2/3 от гласовете. Тоест, обикновено мнозинство не е така позволено. И това позволява да има една, така бих казала, немалка степен на консенсус при взимането на спорни решения. Обаче бих така напомнила едни немалко спорни решения, които май ги позабравихме на Централната избирателна комисия. Преди няколко предсрочни избора имаше в изборния ден нарушения, които бяха направени от партийни лидери и представляващи агитация в изборния ден. Един от партийните лидери си отнесе глобата за това. ЦИК му гласуваха. Другия партиен лидер обаче при абсолютно аналогично нарушение не беше глобен, защото не можа ЦИК да събере 2/3 мнозинство. Глобеният партиен лидер нямаше представителство в Централната избирателна комисия партийно, защото беше от новите партии, които са влезли в парламента след 2021 година. А бих казала така, традиционният партиен лидер с аналогичното нарушение, което беше пред цялото общество, казвате, не беше глобен. Да не говорим с имена. Професор Стефанова, има ли резон да се обсъжда и този въпрос от гледна точка на някаква промяна в законодателство? Знам ли той, иначе не знам как да изглежда. Не, значи според мен колкото повече стабилност и тук има... не говорим за личности, между другото, в никакъв случай искам да го кажа, не говорим за един или друг член на избирателната комисия в някаква конкретика и поименно. Говорим принципната ситуация. Каква е? Защото да, това е факт. Да, ситуацията е такава, каквато вие описвате, но според мен това не е проблем. Защото е важно точно Централната избирателна комисия да бъде стабилна. Но в ситуацията, която разказва госпожа Пенева, за това как се санкционира един, а друг не се санкционира, пък този, който е санкциониран, не бил имал представителство в Централната избирателна комисия. Това аз съм го пропуснала. Съжалявам, ако е вярно, не е справедливо. Нека да кажем имената. Това са Бойко Борисов и Кирил Петков на първите избори, в които ПП спечели така повече гласове. Може да си направите справка, да видите какво тогава се случи. Тази справка ще трябва да направим, да видим какви са данните по този казус, защото аз също в момента в детайли знам, че имаше такъв случай, но не мога да... Не помня аргументите за едното решение, за другото. А това е много важно, между другото, за да можем да бъдем максимално коректни. Сега много наблюдатели, например, се сърдят, когато гледат онлайн заседанията на Централната избирателна комисия и от време на време там микрофона прекъсват понякога за доста дълго време. Това, между другото, е доста сериозен проблем и за самите нас като медии ни прави впечатление абсолютно така не изглежда хич коректно. Това за мен е коректно проблем, но този проблем има и своето обяснение. Понякога наистина се налага това, което се обсъжда преди да е взето решението. Наистина не е нужно чак такава публичност да има. Но мен ми се иска наистина да има малко повече публичност и прозрачност. Точно по време на такива обсъждания, защото това автоматично ще ги доведе до ситуацията, в която, примерно, не би се казало, абе сега Бойко Борисов няма да го глобяваме. Ако е имало такъв диалог въобще. Проблема не е само в спирането на микрофона в моментите, в които има онлайн излъчване на заседанията на Централната избирателна комисия. Напоследък сме свидетели на така наречените дълги работни заседания, на които именно се правят същинските дискусии, които ние трябва да гледаме и като наблюдатели, и вие като медии, и като общество. А те не се излъчват или какво? Работните заседания не се излъчват. Това е съгласно правилата и на кодекса, и на правилника за работа на Централната избирателна комисия. А комисарите сядат на голямата овална маса, която гледаме всички ние. Те вече са се разбрали зад кадър.
Всеки е казал своите аргументи за и против и сме свидетели само на едно гласуване. И ние можем само да регистрираме кой е гласувал за, кой е гласувал против, без да чуем аргументацията за тези гласове. А това е смисъла на публичността. Ако някой защитава определена теза или ние защитава, нека публично да каже да какви са неговите аргументи. Именно това бих казала, нарушава доверието на всички нас и като медии, и като наблюдатели, и като граждани върху работата на този орган. Бързо да минем през машините и хартията там. Какви трудности очаквате да възникнат на изборите? Много изговорихме за хартията и да ви призная, аз все още не съм убедена дали е елиминиран този проблем. Те първо ще видим в самия изборен ден на 27 октомври с тая разправия за хартията. Това, ако слушаме официалната информация, аз обикновено като изследовател винаги съм се стремяла да работя с проверена информация. Не съм си направила труда да правя собствено проучване, защото то няма и възоснова на какво да се направи. Но ако вярваме на официалните данни на Централната избирателна комисия, не би трябвало да се окаже, че хартията ще бъде проблем. Най-вероятно пак ще има някъде някое устройство, което по една, друга или трета причина, без да можем да кажем ние точно каква е тази причина, няма да работи. Проблема не е ли именно в тази оценка и последващ анализ след изборите при такива грешки? Ние все още нямаме информация категорична, къде е била причината. Значи, докато не разреши съда да се отворят чували и да се броят бюлетини, според мен никога няма да направим точно това изследване, от което си имаме нужда след изборите. Не, че имаме много време между един тур на избори и следващия тур на избори, това да се случи. Обаче само там е. Шансът е там да се отварят чувалите с бюлетините, понеже сега и разписките от машината и хартиената бюлетина са е бюлетина. Отварят се списъците на секциите, брои се, гледа се и тогава вече бихме могли да правим някакво сравнително така добро изследване. Финални думи. За мен проблема с хартията ще бъде и на тези избори, защото никоя институция, която се занимава с управление на машинното гласуване, не си свърши работата до край. Чухме, че имаме направени изследвания. Чакаме и доклади. Министерство. Минаха месеци. Никой не казва нищо по темата. Общественият съвет ще продължи да рови проблема с хартията. Ние, както знаете, инициирахме срещи както с ЕО и Smartmatic. Сега ще се опитаме да инициираме среща и с печатницата на Българска народна банка, за да видим откъде идва този проблем. Проблема е видим, той няма да се разбере при отварянето на чувалите, защото празните бюлетини не стоят в чувалите, машините просто не работят на места. Въпросът е колко са те и дали това пречи за даването на гласа на гражданите. Данните са, че са около процент машините, които са дали проблем на предишните избори, което е съотносимо много малко като число. Проблема е в секциите, в които машините не са работили, а на хората... Казвам го не за друго, защото говорим постоянно, че имаме проблеми с бюлетини, с машини и доверието е изключително ниско към изборния процес. А такива са данните конкретно за машините, говоря, тъй като политическата риторика е антимашините. Те и без това са принтери, ги направиха принтери. Но може би е хубаво за тези пък, които искат да гласуват на машина, да имат тази възможност и да не се говори постоянно колко зле са машините. Машините не са зле, но въпросът е да изчистиме именно последните съмнения, които са останали в някои граждани, че могат да упражнят на тях свободно правото си на глас и гласа им да бъде зачетен. А именно с това говорене и с нагнетяването на проблема с хартията, просто се говори и не се прави нищо. Между другото, не знаем все още и колко човека не са успели да гласуват в периода, в който се вади празна бюлетина бяла от машината, обаче ЦИК все още не са били взели решение да ви се гласува. Ако вярваме на флаш пламетите, това са около 4600 човека на последните предсрочни избори, защото това са гласовете, които са отчетени на флаш паметите, а не ги намираме в протоколите на секционните комисии, като разбира се, секционните комисии могат да допуснат и грешки и оттам да има разминавания между данните на флаш паметите и това, което е... И пак стигнахме до чувалите. Да. Ето, тук да.
Това е именно за да направим една репрезентативна извадка, доколко правилно работят членовете на секционните комисии и колко правилно работят машините. Това ще бъде голяма и имаше трудност на някои от местните избори, нека да кажа, имаше отваряне на чували. Знаете, че имаше оспорване на местни избори. Имаше, да. Знаете, че имаше отваряне на... Но и за София не бяхме включително, в такава ситуация. И съда не намери разлика между това, което са отчитали флаш паметите и това, което са преброявали секционните комисии. Разлика такава, че да обърне, резултата. То защото само на местни избори е възможно, евентуално по някакъв начин да се стигне до ситуация, в която резултата да бъде променен. Ако 4600 души в рамките на 2 милиона и кусор, които ходим да гласуваме, не са успели да гласуват, това не би променило резултата като съотношение на силите в Народното събрание. Благодаря. Така че трябва да успокоим хората. Гласува и те. Да, между другото, да, това е най-добрия край на нашия разговор. Нека да гласуваме. Благодаря ви, дами. За мен беше удоволствие. Новините сега, уважаеми зрители, и веднага след това пак стъпваме на политическия терен, но вече с поглед конкретно към кандидатите за нашето доверие, към кандидат-депутатите, листите, които се редят и паралелните сюжети политически, които се разиграват към днешния ден.